Здравейте, приятели, добре дошли в това видео. Това е едно по-различно видео, така че ще опитам да направя реакция на Чоко и Пикпук, ако Апокалипсис е новата им песен, която излезна вчера. И ако се чуете, що съм със слушалки, защото микрофона фаща звука от буфер от тонколоните и да, и става едно лумпо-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 лумпо, все едно сме на някакъв купон, така че да. Затова съм с и слушалки. Чоко, Пикпук, ако гледате това видео, моля да не ме копирайтните, че реагирам на вашата нова песен. Не знам дали ще ме изкъфи, черешка ми изкъфи много, слушах я постоянно. Дори още си я пускам, когато цъкам нещо, нали. Та, нека видим какво ще стане. Ако ни коментирам много, а повече са кефия на самата песен, искам да ви извините, но нали. Там е първия клип, нали, реакция в кавички. Па да видим какво ще стане. Нека почваме, но какво ще кажете. Еме, давай. Вау. Кейо! Добре. Чакай да спрем тук. Тук спираме. Свалям слушалките, защото... да, не съм свикнал слушалки. Супер яка песен, не? Супер яка. Много е добра. Кеф има. Черешка има около 6 милиона, ако не се лъжа, по последни данни. Даже и дори и повече може да са. Но тази песен мисля, че ще подаде черешка. Не знам. На вас преценя, на вас оставям долу в коментарите, да пишете какво мислите. Ако не сте слушали новата песен, какво чакате? Отидете долу в описанието, линка и давай, слушай. Трябва пърсен. Така, Чоко, Пикпук, Кевала, пожелавам ви, метка, взимате пари, мятате, всичко да е ток при вас. Изкейф има песента, да, който го е правил Евала. Сигурно не съм гледал подобен клип, клип в България. Но първата песен разцепи черешка, втората и тя ще разцепи, трябва да разцепи, добра е, мега добрата, абе най-добрата, но така, втора песен, очакваме трета между другото, кога ще има трета песен, ако мога ми отговорите на това, искам трета песен от вас, в най-скоро време ако може, естествено, и да, ще завършим тук клипа, че трябва днеска да го кача. Днеска очаквайте епизод на че събрах поредиците, които бяха Need for Speed Most Wanted 2. Втори епизод, който ще го кача в гейминг канала. А утре ще кача епизод номер 6 в гейминг канала, ако не се бъркам. Да. И да. Така. И освен да ви кажа, не забравяйте да се абонирате за моя главен канал, който е CookingTimeBG, и също така за моя гейминг канал CookingTimeBG Gaming Videos. Нека да не забравяме и нашия спонсор, Пресветни успеха си, линк долу в описанието, сваляйте приложението, макар че срока вече мина, но така. Другото, Facebook и моя Instagram профил, може да ме последвате. Да не забравяйте, че си продавам акаунта в League of Legends, който е GOLD. Пишете на лично съобщение в Facebook или пишете долу коментарите. Аз ще се свържа в най-скоро с вас. Така, оставете... просто оставете скайпа. Ако не искате никой друг да ви го вижда, може да драсите едно лично съобщение в Facebook. И ще се разбереме само със скайп, че малко ми е по-лесничко. И да, това е. Това е, което мога да ви кажа. Това е. И остава само едно. Чао!
Това видео е спонсорирано от Пресметни успеха си. Това е мобилно приложение за учениците, с което може да си пресметните срочни или годишни успехи. За повече информация, линк в описанието. Darling, you send me. Още гейминг клипове. Подобрявам ми канал Cooking Time BG Gaming Videos.